dovremmo. Ci fanno se fa. Vai, програмата до края на седмицата е готова, така че никакъв шанс за каквито да свърнеш реакции, защото утре има брифинг. А първо в петък трябва да сме в Ямбол да обясняваме на учителите. Не бързите, но брифинг. Да, да, да. Може ли сам да ги направим?